Хей, виждам ви. Седите в мрака, натискате репорт. Ама не знаете, аз не се трия. Нека започнем. Докладвай това и докладвай пак, с 1000 акаунта и фалши в интернет мрак. Мрази шоу, защото гърмя като гръм, защото казвам им в очите, не играя тихо как пъх. Ютуб не е църква, тук не се молим, аз съм бог на съдържание. Ти си просто бот без воля, всеки клип е куршум, всяка рима е взрив. Ще те спра преди да стигнеш, даже да си ми в тил. И докладвай това, не се трия бе гнидо. И докладвай това, още съм тука, ти си никой. И докладвай това, съдържание е верижно. И докладвай това, съм безценен, ти си излишен. Съм безценен, ти си излишен. Майната ви жалбите, аз съм независим. Блокирам ви като firewall, системата ми е чиста. Докладваш клипове, смешко, ти си скандал, защото нямаш съдържание, имаш само канал. Ей, боли ви, че растем, боли ви, че летим. Докато вие се жалите, аз правя рими с дим. Слагам ви в гроба с текст, не си умрук. Ще ви дръпна славата, без да мръдна звук. Аз съм вирус за системата ти, аз съм кошмар в доклада ти. Махни ме, не можеш, тоя глас не се трие, той се връща с ожесточение. И докладвай това, YouTube ми е бойно поле. И докладвай това, но гласът ми пак се чува бе. И докладвай това, ще те срине тая рима. И докладвай това, аз съм буря, ти си ми